Заедно за Украина. Българското национално радио, Българската национална телевизия и Народният театър Иван Вазов обединяват усилията си в подкрепа на бягащите от ужаса на войната с благотворителен концерт под патронажа на президента на Република България, господин Румен Радев. На сцената ще видите талантливи музиканти и артисти, а приходите от SMS на кратък номер 1466 на цена от 1 лев за всички мобилни оператори ще бъдат предоставени от Българския червен кръст в подкрепа на милионите бежанци. Слушайте концерта пряко в ефира на всички програми на БНР на 28 март от 19 часа и гледайте по БНТ 1 на 3 април от 21 часа.